Мале, как ли си изкарват на волейбола? Знаеш как ми си играеш и на мене? Според мен им е много топло. Ема се забавлява със сигурност. Със сигурност има забавно, ама друго си е да си ядеш луканка. Викаш, те изпускат. На по-хладно им е много ясно. Кой ще бие според тебе днес? Кой тандем? Ами надявам се Роси да бие. Така ли? Да. Какво ли правят сега нашите хора? Умират от смях, сигурно. 100%. Особено Ана Мария и Мартина. Направо ги спокойно. А Мартин не искам да знам какъв... Мале. Това програма си е подготвил за днес, като знае, че ще седи, ще гледа и ще коментира. А кой ще спечели според вас? Да заложим. Аз залагам за Бубето и за Виктор. Не, Виктор не си дава зор, не залага и на Виктор. Аз съм за Васил и Русица, пък да видим. За Васил и Русица? Що? Защото Русица има спортен дух. Да, по принцип тя тренира, така че ще видим колко е силна спортната злоба. Аз не им завиждам в този момент, тъй като ще ям пържени филийки. Ще оставим за тях, де. Топлите пържени филийки са Ние най-вкусни. сме направили за всички. Ето, ясно, ще оставим. Виж, че правим промишлени количества. Това прилича на полузвезда, тъй като беше леко намачкана хляба. Но не съдете по визията, защото е много вкусно, наистина. Да ви върна в България. Мамо, така, да се докоснем до българското, колкото е възможно. Мале. Айде, нападайте. Сега оставай с любов да ги ядем. Мале. Абе, по едно време ни замириса на пържени филийки. То било... На мене на карамел ми замириса, затова се събудих. Мислете коя рокля ще обличате до вечера за тия пържени филийки. Мисля, че една черна ще съм аз. При мен няма да помогне При мен курсета няма. Само да няма късане на рокли.